Последвайте Фейсбук страници, нямащи 100 последователи, за да имат и да се развиват. Или се абонирайте за YouTube канали, нямащи 50 абоната, за да имат и да се развиват. В една от страниците ще бъде качен този кратък влог. YouTube профилите на Рачкапурт ТВ Народна медия и Рачкапурт ТВ Евроновини страниците към тези профили им трябват последователи. И то повече последователи. Страниците на посочените профили нямат 100 последователи. Имат десетки, ама трябват поне 100, за да се развиват. Както и страниците на Владимир Рачков, Рачкапурт ТВ, там има някои страници, нямат 100 последователи. Последвайте ги, нека да имат, за да се развиват. Това е взаимно изгодно, ако осъзнавате. Ако не осъзнавате кой ви е крив. Така. Пак казвам. Последвайте Фейсбук страници, които нямат 100 последователи, за да имат и да се развиват. Абонирайте се за YouTube канали, които нямат 50 последователи, абонати, така като имат 50 абонати, да се развиват. Разлика има. Не е еднакво, определено има разлика. В YouTube, ако канал няма 50 абоната, с телефон не може да се излъчва, само с компютър. Във Facebook, ако страницата няма 100 последователи и с телефон и с компютър не може да се излъчва. Така са го направили от известно време. Преди това не беше така, но тогава насам го промениха и от тогава насам е така. Буквално и стриктно казано. Так пак казвам. Важно е непременно. Направете го, това взаимно изгодно. Нещата са свързани с качени съдове. Затова последвайте страници, немащи 100 последователи, независимо чии са, да имат и да се развиват. Това във Фейсбук, а в YouTube абонирайте се за канали, които нямат 50 абоната, за да имат и да се развиват. Не го направите. Няма да има изгода за вас, кой ви е крив. Ако не сте полезни некому, значи сте вредни. Нема средни понятия варианти. А няма как да я бъде тая да вредите некому, независимо как и колко, па да полезен за вас. Сами си го начукате, сами си го правите. Какво повикал, такова се обадил. И пак казвам за последно. Последете страници, които нямат 100 последователи. Във Фейсбук. И дори има значение дали сте активни в Фейсбук групите. Всичко е свързано с качени съдове. Другото. Абонирайте се за YouTube
профили или канали, какво да го кажа се тая, които нямат 50 абоната, за да имат и да се развиват. Няма как да стане да нямате полза, да нямате принос за нещо, па да имате полза от също нещо. Като не го подпомагате, му пречите. Всичко е свързано. А като пречите, не може да ви прави кеф, защото няма да го има, не може да се развива. Свързано с качени съдове. И с това приключих.